Народно читалище Пробуда 1901 в село Майор Зуново отбеляза 120 години от своето създаване. Повече от век културната институция съхранява и поддържа българския дух и традиции. За празника мога да кажа, че е дълго очакван. 120 години читалище, трябваше да го отпразнуваме 2021 година, но заради COVID обстановката така и не успяхме. И сега го свързахме и с проекта, който спечелихме миналата година към Национална фонд Култура, към Любителско творчество 22. Не знаеш кой си, ако не познаваш дома си. За празника бе подредена и етнографска сбирка, включваща старинни предмети от бита на местните хора, както и част от съхраняваните от читалището автентични народни носии, някои от които на повече от 100 години. Изложбата на местния любител Симеон Методиев показа фото си, запечатали красиви пейзажи от селото. Така решихме малко да покажем част от носиите на село Майор Зуново, тъй като миналата година направихме ремонт на една от стаите в читалището, където обособихме такава етнографска сбирка с старинни битови предмети, дарени от жителите на село Майор Зуново, за което много им благодаря. Малко решихме да покажем. Отстрани имаме фотоизложба на нашия любител фотограф Симеон Методиев под небето на Майор Зуново. Всички снимки са направили в самото село. Съпътстваща проява бе и богато наредената кулинарна изложба, а местните жители и гости на селото можеха да опитат някои от традиционните влашки ястия, рецептите за които се предават от поколение на поколение. Изложбата ни е много богата, много хубава. Постарали са се читалищата в Майор Зуново, читалищата в Антимово. Тук виждам читалища от Слънотрън, Иново. Предполагам, че всеки е донесъл по нещо. Трапезата е отрупана с хлябове, които са празнични. Кой по-хубав? Имаме тиквеник направен, който е един от старите поминъци на хората, от автентичните ястия. Имаме баница с... Къде беше баницата с лукум? Лукумената баница. Имаме сърмичките. Това е може би едно от най-автентичните ястия в региона, както в Майор Зуново, така и тук в региона. Сърмичките. С тях винаги посрещаме гостите си. Има пълнени чушки. Зелето с киселото зеле с ориз и с свинско месо. Има баници, различни видове баници, пълнени чушки, боб, посен боб. Имаме пилешка саламура, имаме рибена саламура. Трудно биха могли да се изброят постиженията на местното читалище в сферата на културата, казва още секретарят Емилия Стоянова. Самодейците полагат грижи и за цялостното облагородяване на селото. Самодейците сме около 15 човека на брой, но имаме много читалищни сърцати хора, които се отзовават на различни мероприятия. Мероприятията започват от Йорданов ден и свършват на Коледа, новогодишните празници, като в селото отразяваме различните ритуали, Йорданов ден, Трифон Зарезан, Благовещение. Организираме екскурзии на жителите на Майор Зуново, облагородяваме градинките, облагородихме детската площадка, насадихме борчета около чешмата. Стараеме се и тук е мястото да им благодаря на всички тези хора, които си отвориха портите и ни предоставиха възможност в техните дворове да извършим тези ритуали и традициите, защото ние трябва да пазим традицията, за да може да се съхраним ние. Празникът продължи с богата фолклорна програма, в която участие взеха самодейни състави от община Видин. Първи се изявиха домакините – танцов състав Искра към Народно читалище Пробуда в село Майор Зуново. Клилата, да!
седяха, дори с Богом не казаха. Наше село, родно село, към полето поглед свело, като чер, черги пъстри нови си послало, къщи и дворове китни, и градини ниви житни, а децата са цветята на зората на земята. Коренът не остарява, сили за живот ни дава. Ние за тебе песни пеем и с тебе се гордеем.